Добро утро на всички, мили брати и сестри. Ще ви помоля да отворите на посланието към евреите, глава 2, и да се изправим в уважение към Божието Слово. Изучаваме един доста богат текст, пълен с надежда и с утеха за всеки един от нас. И особено днеска ще говори Боговдъхновения автор за нещо, което е... Няма човек, кой да каже тук мен, това няма засяга. Ще прочетем от стих 5 до края на главата. Глава 2 на евреите, стих 5. Защото не на ангели той подчини бъдещия свят, за който говорим, но някой е засвидетелствал някъде, като е казал: какво е човек, за да го помниш, или човешки син, за да го посещаваш? Ти си го направил само малко по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на ръцете си. Всичко си подчинил под краката му и като си му подчинил всичко, не е оставил нищо неподчинено на него. Обаче сега не виждаме още да му е подчинено всичко, но виждаме Исус, който е бил направен малко по-долен от ангелите, че увенчан със слава и чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Защото беше уместно онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, като привежда много синове в слава, да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Понеже онзи, който освещава и онези, които се освещават, всички са от един отец, затова той не се срамува да ги нарича братя. Като казва: ще възвестявам името ти на братята си, ще те хваля всред събранието. И пак аз на него ще уповавам. И пак ето аз и децата, които ми е дал Бог. И така, понеже децата са същата, са същества от общата плът и кръв, той подобно на тях взе участие в същото, за да унищожи чрез смъртта този, който има властта, т.е. дявола, и да избави всички онези, които поради страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство. Защото наистина той не помогна на ангелите, но помогна на Аврамовото потомство. Затова трябваше да се оприличи във всичко на братята си, за да бъде милостив и верен първосвещеник по отношение на Бога, за да извърши умилостивление за греховете на народа. Понеже в това, дето и сам той пострада като изкушен, може и на изкушаваните да помага. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. До тук автора на Евреи започна втора глава, като ни каза: внимавайте върху това, което говорим, да не би да изгубите това, за което ви говоря, вашето спасение. Да не би да стане някакъв проблем, да не би да отпаднете от вярата. И след това той започва да им казва величието на нашето спасение. И първото нещо, което той каза, е, че нашето спасение е в крайната си цел завеждането ни в Божията слава. И това става чрез Исус Христос, като Той идва и Той страда. И обърнахме внимание в сряда на една много интересна фраза, стих 10 казва: защото беше уместно онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко. Там обърнахме внимание, че думата уместно е, че беше характерно за Него. Тук говори за Бог Отец. Тоест, в момента, в който, така си го обясняваме, разбира се, в момента, в който ти и аз сме съгрешили, Бог не е седнал да мисли: бре, как ще стане той спасение. От неговата природа, естеството му е било веднага Бог Син да остави славата, да стане човек, да приеме човешка плът, да страда и да умре за тебе и за мене. Ако това нещо успеем да го осъзнаем, мили брати и сестри, радостта ни в Господа ще е невероятна. Бог не се е мъчил да намери най-оптималния вариант. Друг вариант за Него не е имал. Толкова сме скъпоценни. В момента, в който ти и аз сме съгрешили,
Бог, образно казано, сваля си славата, облича човешката природа и слеза на земята. Толкова превъзходно е нашето спасение. Та първото нещо, от което ни спасява, е, че, от което прави Исус чрез страданията си, Той ни води към слава. И как го прави? Като съблича божественото си естество и облича върху Него човешко. Не казваме, че Той е спрял да бъде Бог. Не, Той е богочовек, 100% Бог и 100% човек, но се отказва от привилегиите, които има като Божий син. Второто нещо, което Той ни спасява чрез своите си страдания, искам да обърна внимание на текста. Само да го наберем. Второто нещо, текста ни казва: и така, понеже децата са същества от общата плът и кръв, той подобно на тях взе участие в същото, за да унищожи чрез своята смърт онзи, който властва над смъртта, т.е. дявола, и да избави всички онези, които поради страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство. Защото наистина той не помогна на ангелите, но помогна на Аврамовото потомство. Не знам дали успявате да обърнете внимание на три фрази. Има тук, има един, който има власт над смъртта, това е дявола. Говори се за страх от смъртта и накрая ни се казва подчинени на робство. Това са думите, с които се характеризира човешката раса. Битката, която ние имаме в този живот, е срещу греха, сатана и смъртта. Страхът от смъртта. Страхът да не умреш. Са оковите, които сатана в днешно време използва, за да хваща всеки един от нас в робство. Много от нас се впускваме в някакви огромни прицелни точки в живота, пренебрегвайки абсолютно всичко друго – семейство, деца, Бог. Само и само по някакъв начин да измием, да притъпиме чувството на страх от смъртта. Някои от нас поради този страх започват да използват определени субстанции. Някои са течни, други са прахообразни, трети са инжектират. Но страха от смъртта, и виждаме, че дявола използва този страх от смъртта, ни държи в едно робство и ние не можем да сме свободни. Нека се замислим, смъртта е винаги около нас. Като видим линейка, да й вървят лампите и сирените, сърцето ни потъва. Ако сме в самолет и изведнъж се случи турбуленция, както си летиш и изведнъж падаш, когато корема, гърдите и всичко ти отива в гърлото, изведнъж отново започваш да се притесняваш. Реалността на смъртта ни облива като студен душ. Ако отидем долу на гробищата към Бузовград, ще видим, че много са се разраснали. Ще видим, че постоянно има една фирма, която няма да фалира, докато не дойде Исус. Погребалните бюра. Винаги ще има смърт, обаче ние се мъчим да не мислим за нея. И въпреки това, постоянно, винаги не е в периферното знание. Затова слагаме колани, когато се качим в колата. Не заради глобата само. Ами заради страха от смъртта. Затова и ходим на лекари. Затова и ходим постоянно на лекари, регулярно, при симптоми, при такива неща, защото много добре знаем, че ако изчакаш малко нещата да се протакат, може в някой случай да стане по-късно. Смъртта е толкова навсякъде около нас, страха от смъртта, че философията се занимава с нея. Философията не може да си даде обяснение какъв е смисъла на смъртта. Ние християните знаем. Науката не знае
Не може да даде отговор, не може да я обясни. И всъщност, ако се замислим, всяка една религия на света се мъчи да даде точно отговора на живота и смъртта. И страха от смъртта. И този текст ни казва, че има един, който използва смъртта, за да ни владее. Това е Сатана. И казва, че този начин на владение е робство. Вкарвате в някакво робство. И виждаме, че Исус е дошъл да умре не само да ни спаси от нашите трудности и притеснения, които имаме, ами Исус е дошъл да ни спаси от, Библията го нарича, последния враг. Смъртта. Трябва да сме освободени от робството на смъртта. Защото какво означава да си роб на смъртта? Всеки един от нас, вярваш или невярващ, както и да живее, знае, че един ден ще дойде видов ден в живота му. Ако не е тук, докато е жив, то като умре, веднага ще се изправи на съд. Някак си вътре в нас ни е вложено да го вярваме това нещо, да го знаем това нещо. И това може би е милост от Бог, за да може съзнанието в някакъв момент да се събуди. И ние знаем, че изправяйки се пред Бог, съдята над всички, там няма подкупи, там няма умилквания. Той е праведен, той е свят. Там нищо общо няма със съдилищата на човеците. И Сатана използва този страх в тебе и в мене да ни контролира, да ни поробва, казва текста. Сатана започна своето си действие още в Едемската градина, ако си спомнете на Адам и Ева. Отиде и като започна да лъжи Адам и Ева, ма няма да умрете бе. Яще, пи, уливай се, живей както искаш, един живот живееш, радвай се, наслаждавай се, няма да умреш бе, Бог не е толкова зъл. И в момента, в който Адам и Ева вкусиха от плода, Сатана един вид се обърна и каза: виновни. И Бог, понеже е верен на същността си, отиде им каза: какво направи ти? Така прави и днес, между другото, сочени с пръст в Божието присъствие. Вие знаете ли това? Библията казва, че ден и нощ той клевети братята. Ще кажеш, че това му е функцията. И някой ще каже: да, ама той лъже. Всъщност Божието присъствие не може да има лъжа. Така че всяко нещо, което Сатана клевети тебе и мене пред Бога в неговото присъствие, е истина. Той дет се нарича твой човек, Боже, ма той изкука с нощи. Та наби, та се развика, та крещя, та... Какви ли не работи? А пък в бизнеса да го видиш, мамо, да го видиш в личния му живот с тебе, устите му говорят за Бог, ама делата му нищо общо няма. И винаги ще е прав, като го казва, защото Божието присъствие няма лъжа. В Захария 3 глава от 1 до 3 стих на Захария се дава едно видение за Исус, ама не Господ Исус, ами за първосвещеника Исус, който е изправен пред Божието присъствие. И чуйте как се описва: Господ ми показа първосвещеника Исус, не говори за Спасителя, който стоеше пред ангела Господен и Сатана стоеше отдясно му, за да го обвини. И първосвещеника мълчеше. Що? Що всичко, което казва Сатана, е вярно? Текста продължава. А Исус беше в изцапани дрехи, като стоеше пред ангела. В Библията изцапаните дрехи са символ на нашите дела. Та ти си пред Божието присъствие, има един, който никога не бърка, понеже пред Бог няма лъжа, и той обвинява, и ти стоиш там с мръсни дрехи. И сега казва: всичките ни добри дела пред Бог са като мръсни дрипи. Ние си живеем живота някакси: три дена ще съм добър и една седмица няма да съм добър, или обратното: три дена лош, една седмица добър, и някакси се успокояваме вътрешно, че горе-долу везните в живота, нали, Бог е справедлив, ще види, че доброто е повече от злото, когато ние не знаем, че си имаме
разправя с един свят, велик, морален, праведен и справедлив Бог. Тия везни, дето ние сме си ги измислили, При Бог, за да отиде човек, трябва да има съвършенство. Трябва да си свят. И как ставаме святи? Текста ни казва: виждаме Исус. Друго няма. Само чрез Исус, който дойде в плът и кръв, умря, за да унищожи делото на Сатана. Да използва смъртта, страха от смъртта, за да ни прави негови роби. Вижте в 1 Йоанна 3 глава 8 стих какво казва: затова се яви Божия син, за да съсипе делата на дявола. Толкова е важен Исус за теб и мене. Толкова велик Спасител е. И като четем този текст, няма как да не се сетим в Стария Завет. Божия народ беше роб, бяха роби в Египет. Имаше един зъл фараон, който реши, че те са проблем, че трябва да ги унищожи. И ги мачкаше, и ги убиваше, и първородните убиваше, и хората стенеха и викаха за помощ. И Бог изпрати Спасител. И чрез него Моисей унищожи и фараона, и армията му, и освободи неговия народ. По същия начин, мили братко и сестро, Бог, виждайки нашето немощно състояние, роби на страха от смъртта, той изпраща Исус, който щупва оковите на този, който, използвайки смъртта, не е хванал в тях и ни спасява. Текста казва: защото наистина той не помогна на ангелите, но помогна на Аврамовото потомство. Тук веднага някой може да си казва: ангели ще се спасят ли? Не. Смъртта на Христос е за тебе и за мене. Неговото спасение е към хората. И тук ни се казва една много интересна фраза на Аврамовото потомство. Някой ще каже, че аз нямам еврейска жилка. Обаче искам да ви прочета какво казва Библията. Кои са Аврамово потомство? Да не вземе някой да се обърка. Това е Галатяни 3 глава. Тогава знаете, че тези, които живеят с вяра, те са Аврамово потомство. И писанието като предвижда, че Бог чрез вяра ще оправдае езичниците, това сме ти и аз, и изяви предварително благовестието на Авраам с думите: в тебе ще се благославят всички народи. Така че тези, които имат вяра, се благославят заедно с вярващия Авраам, така че благословението, дадено на Авраам, да дойде чрез Христос Исус върху езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. Тоест всички, които вярват в Исус Христос, са Аврамово потомство чрез вяра. Което означава, че днеска този текст, мили братко и сестро, е директно за тебе и за мене. Понеже децата, това сме ние, са същества от общата кръв и плът, той подобно на тях взе участие в същото, за да унищожи чрез смъртта този, който има властта, т.е. дявола, и да избави всички онези, които поради страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство. Защото той помага не на ангели, но на Аврамовото потекло, на Аврамовото потомство, което сме ти и аз. Не знам дали осъзнаваме радостта, как, по какъв начин Бог може, Сатана може да е победен. Нека да бъдем честни. Единственият, който може да победи Сатана и неговата сила, е Бог. Човеците не могат. Има някои църкви, гонят Сатана, забраняват на Сатана и такива, това са пълни глупости. За да бъде Сатана и неговата сила над нас победена, трябва нещо много специално да стане. Само Бог може да го унищожи.
И как става това? Битие 3 глава 16 стих ни казва, когато Бог изговаря наказанието на Адам, наказанието на Ева и наказанието на змията, казва, че един ден ще дойде от жената, не от мъжа, от жената потомък, който ще смачка главата на Сатана. Ще бъде от мъжки род, но ще бъде от рода на жената. И по този начин човешкият род ще има победа над Сатана. Този, който побеждава, трябва да е от човешки род. Ама текста преди малко ни каза, че ние човешкият род всъщност сме много зле. Ние сме поробени от Сатана. Вместо да го победиме, ние сме поробени. Сатана използва страха от смъртта да ни държи винаги в робство. Тогава как идва нашето спасение? Отново. Но виждаме Исус. 100% Бог, 100% човек, стана един от нас, прие човешка плът, ограничи се, унижи се. Има две универсални неща за всеки един човек на тая земя. Страдание и смърт. Нашия Господ и Спасител мина и през двете. И страдание, и смърт. Защо? За да може да бъде точният Спасител. Което означава, че Бог не ни остави сами да се мъчим, да си извоюваме спасението и свободата. Представете ли си, ако Бог каже, ей ти словото, 10 Божи заповеди, 613 допълнения да ти обяснат за какво става въпрос и успех да носа видим на небето. Няма такова нещо. Това е Бог, който е милостив. Това е Бог, който е любящ. Това е Бог, който знае унизеното състояние на нашата плът и знае, че вместо да сме победители, нищо не ни е подчинено, а напротив, ние сме подчинени на страха от смъртта и са дявола си играе с нас като дявол. Но виждаме Исус. Стана един от нас. Смири се, унизи се, за да може да изработи твоето и моето спасение. Живя цялата палитра на човешкия живот. Той беше сукалче, беше тинейджър, юноша, беше младеж, стигна до мъж в пълна зрялост. Цялата палитра живя с една единствена цел, за да победи този, който ни държи роби. Сатана, който има власт над смъртта, за да ни държи роби. И като дойде Исус, ни спаси от властта на Сатана, спаси ни от страха, от смъртта и чрез своята си смърт Исус даде това спасение за тебе и за мен. Което означава, че ние, които сме повярвали в Исус Христос, предали сме живота си, покаяли сме се за греховете си, започваме да живеем един нов начин на живот. Ние имаме правото да нямаме страх от смъртта заради Христос. В Коринтияни Павел казва, всичко е ваше. Смъртта е ваша, Павел е ваш, Кифа е ваш, всички са ваши. Тоест, всяко нещо на този свят, в момента, в който приемем Исус Христос за наш Господ и Спасител, става за наше добро. Сатана може, смъртта може ли да насмачка, ако вярваме в Исус? Не. Тя един вид ще ни заведе по-бързо до Неговото присъствие. Така че ни всъщност нямаме причина да бъдем роби на страха от смъртта. И в следващия стих идва, може би, най-важната част, която показва основния проблем, защо Исус е тук. Значи първото беше да ни заведе в слава, второто беше, за да ни заведе в слава, трябва да ни изведе от робството на страха от смъртта, където дявола седин към шик и не оковал и си играе с нас. Но идва и третото, което е много важно.
Затова трябваше да се оприличи във всичко на братята си. Втори път споменава тая фраза, за да бъде милостив и верен първосвещеник по отношение на Бога, за да извърши умилостивение за греховете на народа. Стих 17 ни казва, че нашия най-голям проблем в живота, мили брати и сестри, не е дявола, не е и смъртта. Нашия най-голям проблем е Бог. Защото ние сме грешни. А Той е свят. И в Неговото присъствие не може да има нищо, което е грешно, мръсно и несвято. Библията ни казва, че извън Исус ние заслужаваме унищожение, присъда, пъкъл за цяла вечност. Това е, което ние получаваме. Бог е съдията, пред който няма подкуп. Бог е съдията, пред който няма шикалкавене. И това всъщност е нещото, което ни кара да имаме страх от смъртта. Защото един ден след това настава Божия съд. И кой е изхода тогава от това наказание, което заслужаваме всички? Текста ни го казва. Буквално текста казва, че ние имаме проблем с Бог и Бог плаща цената на нашия грях, за да реши проблема ни с Него. Нека да прочитам още един път текста. Говорим за Исус. Затова трябваше да се оприличи във всичко на братята си, да дойде в плът, да се смири, да живее без привилегиите, които имаше като божество, да страда, да умре, за да бъде милостив и верен първосвещеник. И фразата е много интересна. По отношение на Бога. Ролята на първосвещеника в Стария Завет е била да е посредник между Бог и човек. Веднъж годината е отивал в храма, принасял е жертва на място за умилостивението, за да може Бог, гледайки закона, който е нарушен през кръвта на пролятите животни, да покаже милост към хората. Първосвещеника е бил този, който го е правил. Не е можел всеки да отиде там. Библията ни казва, че Исус се смири, за да може Той да бъде нашия посредник. Обръщи ли внимание колко автора набляга да нямаш други посредници, да нямаш други ходатаи между тебе и Бог, освен Исус. Той е нашият милостив и верен първосвещеник по отношение на Бога и обяснява каква е ролята му, за да извърши умилостивение за греховете на народа. Исус не закла овен, не закла козел, не пожертва тебе и мене, а пожертва сам себе си. Съвършенната жертва. Затова ние казваме, по-нататък текста ще го наблегне много на това, че друг първосвещеник няма. Първосвещеник означава главен свещеник. Освен Исус. Защото Той пожертва себе си, за да можем ние да бъдем спасени. Фразата, която е важна да обърнем внимание, е умилостивение за греховете на народа. Някой знае ли какво е умилостивение? В Стария Завет това е жертва, когато си съгрешил и когато я пожертваш, Божия гняв се излива върху жертвата, за да може ти да си на сухо. Божия гняв да не е върху тебе. Нашия Спасител направи точно това. Той стана и посредника, първосвещеника, той стана и жертвата, като пое Божия гняв върху себе си. Четейки Библията, новозаветната фраза е много интересна. Когато Исус понесе Божия гняв върху себе си, думата всъщност се абсорбира. Нали, знаете, като разлеете нещо, идва гъбата и тя попива, абсорбира цялата течност и вече е сухо. Ти и аз сме се яко подмокрили от греха. И от страха от смъртта, Сатана
си играе с нас както си иска. Някой го удря в алкохолизъм, трети го удря в наркомания, четвърти го удря в мания за величие, да е най-добрия, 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 да не мисли за смъртта. И начинът ни на спасение е единствено чрез Исус, който стана заместник наш и посредник наш. Той стана нашата изкупителна, умилостивителна жертва. Исус абсорбира целия Божий гняв. И за тебе и за мене какво остава? Благодат и милост. Ако искате, може да се върнем обратно в текста, който казва стих 9, но виждаме Исус, който е бил направен малко по-долен от ангелите, че увенчан със слава и чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Фактът, че нашия Спасител поема твоята и моята вина. Фактът, че нашия Спасител идва и става човек. Фактът, че той става посредник между Бог и човек. Фактът, че той не е само посредник, ами той е и жертвата, умилостивителната, която отмества Божия гняв от тебе и отива върху него, носи нашето спасение. И днес, мили братко и сестро, Бог ти предлага Исус. Така като се гледаме, Сатана върти ли ни? Робили сме на страха от смъртта? Да, няма какво да го крием. Дори те от нас, които жадуваме по-скоро да идем при Бога, имаме условия как да стане тая работа. Не може да е с много болки, не може да е с много мъки, не може да е стои, не може да е суне. Отново си роб на това, на този страх, който идва от смъртта. И затова текстът ти казва: погледни към Христа. Той дойде и той е посредника между теб и Бог. Той няма да ти изтърбуши. Той не е сърдит, той не е заед. Това му е ролята в живота. Да посредничи между теб и Бога. И как го потвърждава? Като той става умилостивителна жертва за тебе и за мене. Стих 18 казва: понеже в това, дето и сам той пострада като изкушен, може на изкушаваните да помага. Няма човек, който да не се изкушава. Ама ние се изкушаваме и грешим. Нашия Спасител е бил изкушен, но по-нататъка текст ще каже, остана без грях, което означава, че той може да състрадава във всяка една част от твоето страдание, наречено робството на страха от смъртта. И ти дава изходен път, и ти дава да излезеш от тая ситуация. И тази сутрин искам да ви задам няколко въпроса. Страх ли ви е от смъртта, скъпи приятели? Хванава ли ви е за ушите? Нали знаете, като хванеш някой за ушите, може да му въртиш главата на където си иска. Сатана с този страх от смъртта хванал ли ви е за ушите и държи навсякъде, единствено не е към Бога? Трепери ли ви сърчицето от мисълта, че може да се случи нещо? Ако сте се покаяли, ако сте приели Исус Христос за свой Господ и Спасител, мили братко и сестро, тая сутрин ти няма нужда да имаш страх от смъртта. Апостол Павел казва: вече не ме е страх. Живота ми е скрит с Христос в Бога. По-силно, по-безопасно място от това няма. Затова Павел казва: ако съм жив тук, аз съм жив заради вас. Ако не съм жив, аз съм при Бога. Няма трета част. Ние нямаме причина да се страхуваме от смъртта. Защото нашия Спасител е и посредника, и умилостивителната жертва. Когато дойде деня на страшния съд, нашата присъда ще бъде оправдан заради Исус.
Защото той абсорбира целия Божий гняв за нашия грях. Има някои тук, които още не са се покаяли. Има някои тук, които не са приели Исус Христос за свой Господ и Спасител. Не живеят по този начин. Нали, посланието към Яков има една единствена цел. Ти казваш, че вярваш. Добре правиш. Покажи ми делата си на вяра. Защото явно има много хора, които са казват, о, аз съм вярваш, аз съм вярваш, аз съм християнин, аз съм това, аз съм това. И явно на Яков му е дошло до тука, брата Господен. И се е казал, нека да говорим и наистина като четем това послание, то е нож, който реже. Там няма масло да замазва. Там всяки стих, всяка глава реже. Имаш вяра? Покажи ми делата си. Защото вяра без дела на вяра е мъртва вяра. И може би има някои от нас днеска, които са такива и ни е страх от смъртта. И искам да ви кажа, с право ви е страх от смъртта, защото след това настъпва съд пред един, който е верен, който е праведен, който е свят. При него няма шикалкавене. При него няма, не си направил толкова лошо, колкото Хитлер, няма проблем. Не. Той гледа абсолютно всяка една част и между другото, вие не сте глупави. Вие знаете, че идва видео ден. Но Сатана ви е хванал с едни клещи и ви прави роби на страха от смъртта. И ви е хванал за ушите и ви води навсякъде. Само да е на неговата. Искам да ви кажа тая сутрин, че в Исус Христос ти имаш победа. Приеми го за твой Господ и Спасител. Покай се за греховете си. Кажи, Господи, аз до сега не съм вървял в твоя път. Моля те, прости ме. Единственото, което Бог иска е искрено да го направиш. Не ти иска парите, не ти иска имотите, не ти иска нищо. Напротив, той ще ти даде. Той до сега ти е дал. Причината да работиш, да изкарваш, да имаш сила е, защото Бог е благоволил. Но той иска още едно. Лична връзка с тебе. И Библията го описва по уникален начин. Невеста с младоженец. Не баща и син. Невеста с младоженец. Най-близката връзка, която може да съществува. Исус напълно разбира твоите и моите страдания и изкушения. Ама напълно. И може да състрадава. Затова трябваше да се оприличи във всичко на братята, за да бъде милостив и верен. Днеска на тебе Господ ти показва милост, като не те унищожава. Ами в Христос ти дава спасение. Погледни към Христа. Тези дни се подготвях за едни курсове по богословие, които трябва да водя относно катехизисите или изповедите на вяра, които са им, е попадна може би един от най-ранните протестантски катехизиси, символи на вярата. Искам да ви прочита само първата част. Те са под формата на въпроси. Задава се въпрос и отговора и с това завършваме. 1500-та година. Въпросът е: каква е единствената ти утеха в живота и смъртта? Отговор: че с тяло и душа, живеещ и умиращ, аз не принадлежа на себе си, но на своя верен Спасител Исус Христос, който със своята скъпоценна кръв напълно ме изкупи от всичките ми грехове, ме избави ме от силата на Сатана и така ме пази, че без волята на моя небесен баща нито косъм не може да падне от главата ми и че всяко нещо съдейства за моето спасение. И във всичко това, чрез своя святи дух, той също ми дава увереността за вечния живот и ме прави искрено купнеещ и готов от сега нататъка да живея с него. Колко прекрасна изповед, може би основана на тия стихове. Нека да предадем живота си на Исус. Ако пък сме го направили, ама нещо сме се окаляли, отцапали,
Нека да се покаем. Той е все още милостив. По-нататък текста ще каже, сега идва като агне, ама после ще дойде като лъв. И няма да има вече прошка. Сега е спасителния ден за тебе и за мене. Нека се помолим. Отче святи и правени, толкова ти благодариме за тая радост, която имаме в тебе. Спасението на душите ни. Благодариме ти, Господи, че това спасение е на 100% изработено от тебе, за да не може ние да се лутаме и да се притесняваме, извършили сме нещата както трябва или не както трябва. Единственото, което ти искаш, е доверие в тебе. Гледайки всичко около нас, то се скапва, но ти ни казваш, погледни към Христа. Той те е възлюбил, той те е спасил, той е дал живота си за тебе, той е посредника между тебе и Бог и той е умилостивителната жертва. Абсорбира Божия гняв върху себе си, за да може ти и аз да имаме спасение, милост и благодат. Благодариме ти, Господи, за този велик Спасител. Благодариме ти, че си ни го дал и изявил. Моля те, прости ни, ако начина ни на живот не отговаря на тая велика жертва, която ти си направил. Господи, когато съгрешихме, ти не се и двоуми. Направо стана човек и дойде да страдаш и да умреш за нас. Пък ние, Господи, как се уливаме? Прости ни, Татко. Нека да се върнем обратно към тебе, към тая радост, която ти даваш. На тези от нас, които не те познават, Боже, моля се за тях да те приемат за Господ и Спасител. Да осъзнаят, че друг като тебе няма. И че ти имаш властта да победиш сатана и греха и смъртта. И нека бъдем твои последователи. В името на Христос помолих това. Амин.